отново тайландски снаксове. Ако ви е интересно, последвайте ме за поредицата или вижте вече качените видеа, понеже доста неща вече сме пробвали и ще пробваме. Сега ще пробваме това, което мисля, че е с рак и пиле. Нали? Да. Вкусна рак и пиле, каквото и да значи това. Jasmine Rice Cracker, Sea Crab Flavor. О, има мравка върху пакета. Това е тая мравка, бе, човек. Невероятно. И тя е някаква странна. От нашите мравки. Имаме си мравки вече в апартамента. Един ден не си хвърлихме буклука и вече имаме бели мравки. Не са бели, ама... Бяло прозрачни са според мен. Та това мисля, че е пържено. Jasmine Rice. Значи това е и ориз. Значи като отгоре. Добре. Айде да ме. Видим, ама моите отварянки са невероятни. Как мириши? Има на какво да мириша? На какво да мириша? На това, което се очаква. За това е? Ела малко насам да ти... Пиле. Я погледни кой има тук. Пиле. Какво пиле, вижте някакво парче има. Пише... Я взимето и че не мога. Йо. Това беше грешка. Ми, що не го взе? Сега станаха... Ела насам да пробваш. Невкусно. Хубаво е. Добро. Сладко. Пилешко. Бий се на пиле, между другото. Да. Също съм пробвала разни снаксове с раки. Прилича си. Между другото, веднага трябва да чистиш този зад мравки, дето казаха. Ще заводим. Абе, и пилето усеща между другото. Това не знам колко струва, че знаеш колко струва. Никаква представа. Това ми хареса. Гледаш? Пържен ориз. Супер. Много ми хареса.